предходната презентация говорихме за това как журналистите получават качествена и проверена информация, свързана с факти и обстоятелства, също така и с хора, които са близки до едно или друго информационно събитие. Сега ще говорим за един по-различен аспект и той е по-скоро вътрешно-организационен, но също така и етичен. Ще разгледаме три важни фактора, свързани с качеството на медиите. На първо място това е редакционната независимост, отговорността на медиите и пристрастното отношение на журналиста. Редакционната независимост е свързана с това доколко медийната организация е в състояние да информира обективно. За да запазят тази своя способност и да се противопоставят на външни влияния, новинарските организации трябва да избягват обстоятелства, при които техните лични интереси могат да компрометират защитата на обществения интерес. С други думи, да изпаднат в конфликт на интереси. Конфликтът на интереси е ситуация, в която частните интереси са в противоречие с обществените или професионалните отговорности на определено лице. По-специално това може да се отнася до ситуация, при която лице, ползващо се с обществено доверие, може да получи лична облага от действията или решенията, взети в негово официално качество. В журналистиката конфликтът на интереси може да включва получаване на услуги или специално отношение от лица или организации, предоставяне на услуги или специално отношение към лица, рекламодатели или представители на компанията собственик на медията, участие в политически или други външни дейности, които могат да компрометират представянето на отделни сюжети или цялостната редакционна политика. Когато конфликтът на интереси е неизбежен, например ако медия съобщава за история, събитие, което включва един от нейните рекламодатели, добрият журналист или отговорната медия ще разкрие този конфликт без забавяне и недомлъвки. Също така една много добра практика е да бъде проучено кой притежава или влияе на медийната организация, която оценяваме. Интересите на тези лица или компании също могат да са от значение при разглеждане на конфликтите на интереси, които една организация може да има. Или ключовите точки са свързани на първо място с професионално и отговорно отношение в случая. И то най-вече трябва да бъдат избягвани истории, които могат да представляват конфликт на интереси. Или в случай, че това не може да бъде избегнато, този конфликт на интереси трябва да бъде съобщаван без да се спестяват факти. И това е отговорност на журналистите, които работят в една медия, така и на редакциите, разбира се, които също отговарят за информационния поток. Когато оценяваме една медия, е добра практика да прегледаме наличната информация за това кой притежава съответната медия. Интересите на собствениците, влиятелните лица и организации, които имат пряко или косвено участие и влияние в тази медия, може да има съществено въздействие върху поведението на тази медийна организация и нейната редакционна политика. И тук стигаме до отговорността на медиите, която е свързана с представяне на една информация. В днешно време скоростта на представяне на новини е изключително голяма и много често се случва журналиста да няма достъп до всички факти или обстоятелства или да бъде изяснен контекста, в който се случва едно или друго събитие. Висококачествената журналистика включва поемане на отговорност за свършената работа. Новинарските организации трябва да полагат целенасочени усилия, за да бъдат предвидими, прозрачни относно своето поведение и процеси. И когато бъдат допуснати грешки, то корекцията на тези грешки трябва да бъде незабавна. Или в първия възможен момент, когато са събрани всички факти и обстоятелства около едно или друго събитие. Отговорността включва насърчаване на обратна връзка по въпроси, свързани с точност, яснота и балансирано справедливо представяне на определена информация. Насърчаване на публичния дебат за журналистиката, журналистическия процес, включително и вътрешно-организационните процеси. Коригиране на грешки или уточняване на непълна информация. Своевременно информиране за неетично поведение на журналисти, включително и такива журналисти от техните собствени организации. За да може да оценим степента на отговорност на медиите, е добре да потърсим бележки в началото или в края на журналистически текстове, които показват, че тези текстове са коригирани, актуализирани, има изявления, обясняващи решенията на редакцията като избор на определена дума
или защо са посочени анонимни източници, редакционни материали, обсъждащи процеса и, разбира се, публикувани писма до редактора, както и редакционни колонки, обясняващи едни или други мотиви, с които е публикувана една или друга новина. Или ако обобщим, ключовите точки, свързани с отговорността на медийните организации, са забелязваме такава отговорност и във висока степен носене на отговорност, когато имаме корекции, пояснения и обяснения за това какво е направено и защо е било необходимо това да бъде направено. Част от ролята на една новинарска организация е да насърчава дебата за медийната отговорност, включително потенциална критика към себе си или към свързани организации. Още една ключова тема, свързана с качеството на медиите, и това е пристрастното отношение. Може да попаднем в сложна ситуация като журналисти, когато става въпрос и като хора, които получават, разбира се, информация, когато става въпрос за оценка на работата на една медия по отношение на дистанцията, която тя спазва по определено събитие или тема. Пристрастното отношение в отразяването на определено събитие е една от най-трудно идентифицируемите теми и тя е и много сложна за обсъждане. Начинът на отразяване, възприеман от един човек за пристрастен, може да изглежда за друг човек просто като различна гледна точка или като обективно отношение към събитието. Нито една организация или човек не може да елиминира напълно пристрастията си. Всъщност, пристрастията са нещо полезно. Склонността да бъдем скептични към правителството или към хората на власт може да ни вдъхнови да направим важно разследване. American Press Institute коментира в своя анализ по темата, че добрият журналист работи за да управлява пристрастията си, а не да ги елиминира. И всъщност журналистическата работа е невъзможна без пристрастно отношение. Но разбира се, това означава да осъзнаваме добре какво ни мотивира, какво ни кара да се ангажираме към една или друга тема. Част от управлението на пристрастията е да ги осъзнаваме и съзнателно да анализираме нашите собствени предубеждения толкова строго, колкото и тези на друг човек, когато да речем критикуваме. В журналистиката това включва усърдна проверка на информацията от всички страни и балансиране на историята чрез включване на разнообразни гледни точки. Разбира се, отговарящи на контекста. Редакторите и проверката на фактите също помагат да се компенсират пристрастията на определени отделни репортери. Ако не се контролира, пристрастието може да се превърне в проблем. Когато съществуващите предразсъдъци или предпочитания водят до последователен модел на несправедливо отношение към определена група хора, идеология или дискусионна тема, може да се окаже, че ползваме източници на новини, които вече не са надежни и не представляват качествен медиен продукт. Начините, по които пристрастието може да се появи в новините, включват отклонение чрез акцент или пропускане на факти и обстоятелства. Когато журналист постоянно определя специално място, например водеща тема или внимание към определени събития, или пък напротив пропуска да обхване или включи подробна и конкретна информация за други събития, това може да показва пристрастие. Пристрастие в езика. Обърнете внимание на начините, използвани за да бъдат описани хора и ситуации. Разликата между клошар и мародер или терорист и борец за свобода може да покаже пристрастност. Пристрастие в подбирането на източници по темата. Кой е представен в историята, а кой не е представен. Ако има един журналист, който постоянно разчита на информация от мениджърите на бизнес организация по отношение на условията на труд или за условията в местата за лишаване от свобода от затворническата администрация вместо от активисти за реформа в затворите, този журналист с голяма вероятност може да предположим, че е предубеден. Пристрастие в числата. Каква е разликата между това, че безработицата сред ромите е 61,2% или че само 38,8% от ромите са икономически активни, според данни на Националния статистически институт от 2011 година. Начинът, по който всеки подчертава определена гледна точка, е начинът, по който може да идентифицираме неговите пристрастия. Добре е да потърсим модели за представяне на една или друга информация. И така ключовите точки са по отношение на пристрастията следните. Всички хора имат своите пристрастия, но един надежден източник на информация ще ги изясни и ще предприеме стъпки, за да ги управлява.
Пристрастията се превръщат в проблем, когато водят до продължаващ модел на несправедливост към хората, идеите или събитията. И видът на отразяване на историята, нейното разположение, използваният език, думите, източниците и други подобни фактори могат да показват пристрастие в представяне на определено събитие. И така, това накратко са трите ключови фактора, свързани с качеството на медийното представяне, и те са, както казах в началото, редакционна независимост, отговорност на медиите и пристрастно отношение.